България оглавява класацията по ръст на заплати в Европейския съюз. От началото на икономическата криза през 2008 година до момента средното възнаграждение у нас се увеличило с повече от 35%. Въпреки това доходите у нас си остават най-ниски в Евросъюза. Прогнозата на експертите е, че вдигането на заплатите ще продължи за сметка обаче на броя на безработните, който ще продължава да се увеличава. Заплатите на бармани, сервитьори и готвачи са замразени от 2012 година. Заради кризата тогава собствениците на заведения са съкратили половината от служителите си, а останалите са с урязани възнаграждения. Сервитьорите в това заведение получават около 550 лева. Собственикът не планира увеличение. Ако се запази трайна тенденция на спад в оборотите, ще намаля и персонал или най-малкото ще намаля работното време. В сферата на информационните технологии пък има глад за специалисти. Стартовата заплата в бранша е около 2400 лева и расте постоянно. Не е както в държавната администрация, примерно да има увеличение веднъж годишно. Всичко зависи от представянето на човека. И ако в сектора на информационните технологии повишаването на заплатите следва производителността на труда, в останалите сфери на икономиката се наблюдава обратната тенденция. Този феномен, изпреварващ ръст на работните заплати спрямо производителността на труда, генерира условия за висока безработица. Според бизнеса, проблемът може да се реши с реформи в образователната система и привличане на повече инвестиции. Всеки от тях наема по-малко хора, отколкото би наел преди 10 години, но общо икономиката расте. Това е модела за развитие, ако не искаме да имаме хронично висока безработица. Експертите смятат, че държавата трябва да преосмисли и политиката за административно повишаване на минималната заплата и осигурителните прагове.